Аз ще бъда, брат, кварталния бандит. Ело, Васе. Ти си червената шапчица по-скоро, ама. Искаш да ми седнеш на шапчицата? Искаш да ми седнеш на рогата, а? На рогата искаш да ми седнеш? Е, ти рога имаш, друго нямаш. Гледаш ли, бе, Васе? Гледам. Гледай сега как тук ставам ангел и само някакво демон. Вау! Ангеле, ти добре ли? Пазете се, пазете се. Брат, впечатли ме, ако бях на две. Как да говорим тук, бе? Некой чух, че ми говори тук. Кой ти говори, бе? Ангеле, на какви наркотици си, бе, брат? Какво вътре в играта, бе, човек? Как говоря в играта, бе? Не знам, бе, чухте. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, искам да ви кажа, че днешната игра ще бъде с нови модове, така че в началото ще бъде малко по-различно. Ще има човек, който може да прави телепорти, ще имаме шпионин, като аз едната игра се паднах такъв. Неговата роля е да изглежда като импостър за импостърите, а за крилмейтовете да си изглежда обикновен. И той е реално си обикновен. Единственото е, че обърква по този начин импостърите. Разбира се, вие ако желаете още Among Us с останалите, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за всички любители на CS, тази вечер от 19.30 ще бъда на живо, само че в Twitch, защото CS ще стримвам само и единствено в Twitch. Линк към профилът ми там ще успеете да откриете долу в описанието. Ще ви очаквам в 19.30, а сега ви оставям с това видео и ви пожелавам приятно гледане. И ще имам тракър роля, окей. Аз крашнах. Абе, това... Така. Героят ми души. Фокс, какво правиш? Защо не оправи това? Нека тракне монстъра. Аре, де! Ела! Добре. Показва ми къде е. Окей. Но доста счупено. Работи. Коре-долу. Добре, добре, работи. Има ли тела? Няма тела за момента. Не ме убивай, менко. А аз си тракнах само монстъра и сега не мога да тракна друг, така ли? Добре. Въй... Показва ми посоката, в която е минал. Добре. Добре. Супер е направено, бих казал. Монстъра. Ей! Котика Фокса. Добре, не е убил никой. Пускам това. Душа, ама нищо не надушвам. Странно. Добре, здавей, Елчо. Монстърът върви насам. Кука е отишъл нагоре? What? Здравей. О, не, няма да вървя с тебе. Душим. Нищо не надушихме. Къде е Кила? Готика, точно мислих, че е Клера. От това... Се разминах с някои хора на Weapons, отивам на ляво към бойлера и той беше точно малко по-нагоре от вратата. Видях Домил, как се... Аз чух достатъчно, окей. Okay. Аз какво? Айде да не се надвикваме. Фокси, чакай, Фокси, кога че не те чух за мен? Какво? Как, че си клир? А, затова е горе. Кой е репост на тялото? Аз мога да клирна... Доминок, Доми. Чакай малко, Сашко, ти ходаш с Готио, къде го остави? Къде съм ходила с Готио? Еми, ходеше с него. Аз имам роля... Гроба! Гроба! Признай се, закупа го ти, нали? Не съм ходила
с голчо, бе, какъв голчо? И си една вещица! Последно видях бобър. Това може. Бобър, бе! Искам да кажа, почти не съм мърдал от лаборатория, даже тук, що мисля, че се размина за сети монстра. What the fuck? Ето импостерите плюс корка! Купите поне корка! Да фанеш да мокнеш, а, боба. Така. Ууу. Ало? Аха. Ай ни от малко де. Така. Монстъра все още... Монстъра все още е тракнат. Аз скоро ще мога да сложа най-вероятно още един трак. Това е портал, между другото. Май. Някой е поставил портал там. Давайте да си направя бавните таскове тук. Преди да са ми откъснали главата. Оп. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Добре, доста елементарен патинг ми дава. Идеално. Този репорт го сложих да гледам другите хора как го ползват. Не да я казваме. Тихо е. Готио си издаде ролята. Готово. Кво стана сега? Някой уби някой. Монстъра, монстъра уби пред мен. Как съм убил пред тебе? Чакай, какво? Монстъра, о, я. Чакай. Какво говориш, чакай малко. Аз в момента съм на портала при двама други човека. Да, да, в момента си там, да. Я чакайте, чакайте малко. Откъде дойде до портала, я кажи. Чакайте малко само. Аз ще разбера. Монстъре, кажи едно. Що да казвам едно? Кажи едно и ще разберем дали си импостър. Няма да кажа нищо тогава, защото това нещо от мълно. Ясно, от монстъра е наче. Що ми иска да кажа, значи е монстъра. Какво е то? Ти си говно. Ама не е сериозен сега. Да, да, аз съм сериозен. Ама... Чакай малко. Чакам, да. Стои и чакам. Не разбирам. Не можа да го измислиш. Не, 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 друго не мога да разбера. Го уби, уби, друго не мога не, да разбера. А къде е това? Под лявата страна на... Не, от дясно на Weapons. Чакай, чакай, чакай. От дясно на Weapons. Да, айде измисли го вече. Мисля, че разбавя роля какво прави. Супер. Убива. Аз мисля, че... Ама умно. Първия фраг от миналия рунд, мисля, че Доми тук направи, защото момента в който ми пресветна, аз имам такава роля. А така, кажи си и ти, браво! Самоубийсен! Не съм аз! Няма как чакай да се малко кипват хората дори да... Защото Домито веднага, в който ми пресветна, той го репорт на тялото и единствения начин... Гълчо, ще ми обясниш ли какво стана, защото аз от телепорта горе се телепортна в телепорта пред админ в момента. И там бях си двамата. Монстра и Домито са заедно. Брат, супер много време ти отне да измислиш това, че си телепортнал. Аз го в началото, ако не слушаше. Но както и да е. Да, ти каза, че си едно, брат. Аз съм склонен да вярвам, че е монстър, защото е убил Фокса все пак. А чакай, Фокса, що е мъртъв? Естествено. Да го духа, бе. А чакай, ти чакай, репортна менчето? Не репортнаха ли менчето, бе? Да, обаче и Фокса се е гътнал някъде. Да. Пича се е изразходвал голата. Ете. Сигурно. Аз чух достатъчно, брат. Не, аз не съм чул достатъчно. Склонен съм да вярвам, не учувам и не съм, не знам. Те, значи по телепорта отидах до имен, че върта, и бил, че обвинява, че... Какво бе? Съм го убил. И аз вече не знам кой. Добре. Ими... Ама... Може ми кажеш, какво си видял поне? Не брат, какво да кажа, уби го, смисъл, какво да кажа, как го убили? С нож? Следващия елчо, бързо е мърдженс. Колко е по-стара са, по принцип? Два и неутрален. Не, така. А, не, Фокс, ще си оправиш скапаните роли. Що? Нищо ми я. Скоро ще мога да тракна. Обаче кой да тракна, не знам. Его Корка тук седи с жезела. Оу, има импостър. Който избърза май. Аз мога да си използвам ролята... Два пъти. А, оле, защо идвам тук, вай, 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 вай? Как се предсаках?
Къде ми е това, бе? А. Аз го бях пуснал в самото начало. Добре. Душим. Няма. И последен таск и ще мога да тракна още някой. Който ще бъде Доминок, защото има със върху него. Така. Оле-ле. Ти не си предполагам. Оле, чак горе в лаборатория ли? Това е много опасно. Надявам се да не ме усъкътят по... Надявам се да не ме усъкътят по пътя. Камерите изгаснаха, дали не убиха някой там? Така, готов съм. Тук мога да използвам портала. Не мерси. Кой седи на камери? Чакайте да не е импостър. Ох, не е импостър, добре. Сашко и Габи. Те не са? Щом са двамата? Айде, де! Кво стана? Добре, разгеле. Сега ще бъдем малко стакнати най-вероятно. Страх ме да си използвам трака върху Елчо. А то не мога да го тракна, what? Може би след като се викне emergency ще мога? Нямам представа. Сашко, ела да видим какво се случва на... Това. Дебелия е тук. Профуча покрай мен. Още седи долу. Венци, оу. За теб дори бях забравил. Ха. Венци телепортна. Здравей, Елчо. Олеле. Здрасти, Сашко. Здравей, Корк. Душим. Не намирам никакви следи. Сашкото, защо седи тук? Ние ще спечелим с таскове. Ако не започват да убиват. Задъра! Знам, че си невинна. Крадеца дойде. А! Ето натам. Телепортирам се. Къде? Някъде насам. Може би тук. Така, Елчо, Венци... Аз знам кой е. Кой? Малкия. Кой е малък? Еми е то, който репорт на фрага, той го е убил и го е селф-репортнал. Шадъл. Тото и си ти всъщност. Вау, ти си много забавен, брат! Така, Сашко... Сашко и аз сме на 2 милиона процента клиър. Аз казвам, че е Васето, защото съм сигурен, че е Васето. Сега няма да казвам, защото не знам, че е Васето. Защо? Ай, кажи! Да, е, сега и да ма кикнеш. Така, само да ти кажа... Само да ти кажа... Кой беше? Добре, кажете си патинга последните... Тумен скин е импостора, брат. А ти като влезе, като ми излезе, че се... Се тая, брат, ти като влезе в стаичката... Тогава умря той. В коя стаичка ме лош? А кой казва, че... Добре, кажи! Казва, че Васето е клиър, между другото. Сашко, аз и значи, Габи... Са двамата. Не, аз, Сашко и Габи няма сме... Няма как са двамата, защото Кила дойде много късно. Само е, Кила... Добре, сме в офис, добре, тогава, добре, окей. Пич, момента, който Кила стара, аз бях с Сашко на офис и гледахме... Не, не знам.
Ама не той! Добре, смисъл, аз се казах, че знам кое, ако искате вярвайте, ако искате. Ей, ей, девел, ще дойдат до София, ще шим на два шамара, така, чакай малко. Кила стана... Я не заплаше с бой, ще подам сигнал в полицията, бе, посерко. Подай ми жена мръсна. Имаме и запис, имаме и запис. Така, Кила стана, когато бяхме в офис, няма да кажа къде е Кила. Телепортнах се, защото разбрах, че е някъде около портала. Само че не знам кой е. Да, в момента се телепортира. Между другото, другото което Елчо, я си кажи патинга. Я си кажи патинга. Кила не е до портал. Кила знам, че не е до портал. Не е до портал, знам. Аз знам, че е в стая, тъп ли си? Мани, не думай. Елчо, кази си. Така че не. През цялото време Васе с тебе се разминахме в админ. Да, но като се телепортнаш от... Телепортнахте тъкмо и вие таковахте. Кажи го, волтнахте. Буквално тъкмо се телепортнах. Защото видях на Вайтл. Доми, той е човек, той е неутрален или убиец. Аз съм на 100% силен. Аз съм. Доми, аз си кажи патинга. Доми, аз си кажи патинга. От началото на рунда влязах... Не, не, сега си кажи последно. Последното... Просто обикалях карта, абсолютно нищо не правих последното. Бях се свалил в комуникейшн, една глупост надолу, една ръчка надолу. Аз имам роля и когато като някой умре и ми присвят къде екрана. Домито, да, бе, знам. Първия рунд, уби и веднага ми присвятна и той е репорт на човек. Имаше 0,0 няколко секунди. Като уби някой братле, някой друг, то теб ти присвят къде екрана. Обаче ти как знаеш кой кога убил? Ами защото в момента в който... Старо е същата си, и при мен е така стана миналия... И миналия... И аз като бях миналия път така между другото и... В смисъл разбрах, че Кила стана тук, що и нали го... Да. Добре, ето и аз имам роля... Така, добре, Кила, Кила... Брат, няма как да си видял мене, не... В комуникации. Добре. И мога да виждам докато е тъмно. Да видим. От сега ви казвам, че монстъра няма да дойде другия път. Алекс, много се засили срещу мене нещо. Аз имам два въпроса. Мога ли да питам Фокса и Венци, какво направиха с монстъра след като отидоха към Лайтс? Те улуха се естествено. Да, така е. Хвана го и го да бях. Кой е бил най-далеч от Кила? В смисъл, аз гледам в сторич. Аз съм в момента в Electrical и оправям лайци. Затова се очудих, че казаха, че е в Electrical. Да, защото вие тримата отидохте на там. Оу, тримата сме забавали с него. Аз не съм го видял да е при мене. Той е бобър! Първоначално го видях, преди се изключи светлините го видях, но след това не знам какво е станало. Кой изключил светлините? Каш. Чу на какво вика, преди да изключа светлините го да видях? Да се изключат! Малко се издаде, ама... Ще стоя далеч от Фокса и Венци. Да, но чека вътват за мен. Фокса вече ме уби един път, така че... Трябва да бъда изключително внимателен с него. Знам колко обича да ме убива. Поради факта, че следя играта. С тези вентове мога да се предпазя. Което е страхотно за мен. Оле, два таска в комуникации. Те все още нямат... О, ходят двамата. С бошка са. Добре. Ако тя изчезне някъде по терена... Да се знае. Здрасти, Доми. Има и неутрален обаче. Така че аз си хвърлям съса върху Венци и Фокса за импостърските роли. А неутралният може и да умре от тях или той да убие тях. Сега ще внимавам. Добре, тук съм готов. Най-вероятно вече някъде има убийство.
нека отидем да проверим на Vitals. Надявам се да не ги срещам по пътя, че случи ли се това нещо. Трябва да бягам с 300. Добре, няма убийство. Най-вероятно те си я пазят нея за алиби. От тя е тук вече. Не. Менко, вярвам ти, братчето ми. О, нека умря. Нека умря. Васето, чакай. Мютни се, бе. Менчето. Сори. Доминик, уби Фокса. Аз го... Май, го убих. Това е директно. Директно обвинение, ма. Доминик, уби Фокса. И той... Ами, аз... Не е вярно. Това значи, че той е шериф, най-вероятно. Еми... Истом не умял, че Фокса е бил единял. Ма чакайте, той Москов се е гътнал. Еми. И Москов се е гътнал. Москов ли? А, да, е, той беше от, от миналия рунд с вещицата. Той не е бил заразен, ама... Да, бе, на вещицата, да. Ма не, не го кикнахте. Не го кикнахме. О, той е умрял. Аз само нещо ще питам. Къд бяхте, къд бяхте там в она заключената стая с Алекс, Вената, мисля, че Шадола и още кой друг. И тръгнах аз. Аз къде съм бил заключена стая? Към спешен ме убит. Аз не съм... Те бяха Шадола, Вената... Чакай! Аз са... А, Фокса, кажете Фокса, бе, брат! Давай. Това е в самото, в самото начало. Минахме през няколко човека с Фокса, аз го следвах през цялото време. Защото си мислих, че явно ще убие някой. И така и така не уби, там въртяхме се покрай много хора, предполагам го забелязахте това нещо. И след това го оставих буквално за секунда, Доминок слезе надолу, тръгнах след... Кога това? Тръгнах, бе. Е, сега? Когато питах. Корк, поръсни малко. Корка, не трябва да играе с нас, май. Така. Домино, кя си признай, застреля ли го? Или го уби? Застреля го. Значи, каза да си признае, застреля го, ще лежа 4 години, но застреля го. Това належиш до края на живота, зато е. Мръсник! Чакай. Това беше убил поне малко по-скрещове. Аз съм склонен да вярвам, че той е шерифа. Да бе, ама срещу шерифа за него вече. Е, не са. Той не го казал още в началото, като го застрелям и тази да му излагам от устата. Не знае какво прави. Еми, не знаех, че трябва да се казва, е. Нали си мълчим за ролите. Може да не си мълчиш. Няма в момента такъв, който да убива за роли. Което е малко, нали... защо го изгонихте, бе, брат? Да, сега ще ги лежиш. Сега ще ги лежа повече от 4 години. Добре, един импостър по-малко, но... Лоша работа. Изгониха невинен. Аз все още си мисля, че другия е Венци. Тук има закован Вент, между другото. Зареждаме. Това е готово. Той Венци май сега до мен. Тръгна си добре. Менко е клиър. Той на мен, между другото, екрана ми мига. И сега мога да виждам. Ей го лошия. Да видим. Ще стане ли някъде Q? Оп, тук няма никой. What? Точно преди 5 секунди умря, бях на Vitals. Най-накрая обиде. Брат, менчето беше 100% клир. Е, затова е умря. Е, затова е умрял, да. Карето. Къде е умрял? Оф, я кажете кой къде е? Кой оправи тока? Аз. Ти. Аз съм в лаборатория, так му излизам там с крадеца, мисля, че се засякохме. Кво? Къде бе? В лаборатория. Аз съм те видях. Ходихме заедно, бе, какво не си ме видял? Не, добре, Корк, ти къде си в момента? Долу в ляво.
Добре, ти тръгна наистина натам. Габи, ти откъде дойде? От Boiler Room на към Electrical, ама там бехме само Готика, аз, Алекс и един от розовете беше. Да, и аз това помня. Значи Алекс, Габи, Готио... Готио помежду другото е чист. Готио, Сашко, да, Готио. Дебелия е клиър за тоя кил и остараха, остараха Белчо, Бошка, Крадеца и Венци. Аз съм на Vital. Аха, ти автоматично си чист, защото си го репортнал и е умрял преди 5 секунди, така ли? Ами така... Аз го репортнах веднага. Чакай. Ей. Ставай и самахай. Не, ако ме водиш за такова нещо, би от F4 си тръгвам. Я се разреви, бе. Той кива стана още точно преди да оправят светлините, като ги оправяха и се репортна. Преди 5 секунди. Значи аз питам кои са били от лявата част, защото кила, Габи, не знам как не си го видял. Кила е точно до решетките на електрика от външната страна от дясно. Не, аз влезнах отвътре. Е, а, даре, за това, кръз, да, той за това питам. Каза, Габи мирише много между другото, така че... Не, го не, срасти. Слушай сега, ама Сашко ти... Сашко, ти може ли да се довериш на Габи, че не е? Не знам, че се казва, аз съм обикалям напред назад. Добре, кой? Може ли да клираш някой? Готю. Добре, а Дебелия също е чист за тоя кил, защото се разминах с него и съм склонен да му вярвам, че е в лявата част. Може Дебел и ще се видим утре. Добре, Дебел. Така. А, Бошка е на Vitals, значи не е тя. Еми, аз пак казвам за първия кил, Венци и Фокса се навъртаха около монстъра, докато той умря. Да. Знам, аз а ти си спрял и си гледал как ние го убиваме, така ли? Какво? Не! На изключени светлини ти си стоял и си гледал как се въртим около него. Доста не, Волтваме вената, възпи чисто. Не ми е достатъчно това, което ми казваш, Венци, по принцип. Ама ти стоиш на изключени светлини и гледаш как ние се въртим около него. Обясни това. Не, той тръгна по-рано с вас. Там. Да. Добре, да. Дали спечелихме? Айде бе! И така, две победи, доволен съм от игрите, надявам се вие, ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао и до утре!